Това, което виждате, е най-голямото състезание на криеница. 6 играчи трябва да се скрият из този кампус и да не бъдат намерени от 1500 студенти и персонал в 10-минутно търсене. Наградата е $80 000 и ако студент намери някой скрит, той получава $10 000. Нека видим кой има смелостта и мозъка да се справи. Играч 1. Саймън има план да се скрие в физкултурния салон. Салонът се използва и като актова зала на училището, така че има тонове сгъваеми столове, съхранявани под сцената. Идеята на Саймън е да издълбае най-вътрешния стол и да се скрие вътре. Гениално, нали? Отвън изглежда напълно нормално. Никой няма да заподозре, че някой се крие в стол. Играч 2. Франк се отправя към библиотеката. Той смята, че учениците не обичат да четат, така че библиотеката вероятно е най-малко познатото им място. Планът на Франк е да се скрие зад рафтовете с книги. За негов късмет, зад рафтовете има шкаф, който е достатъчно голям, за да се побере. Играч 3. Боб този път използва тайното си оръжие. Той планира да се скрие извън главната сграда, в климатик. Той смята, че това е идеалното място и дори го е издълбал предварително. Боб залага, че никой нормален човек не би си помислил да погледне вътре в машина, за да търси някой, който се крие. Играч 4. Джеймс прекара 2 дни в проучване на кампуса преди да реши да се скрие вътре в парен валяк. За да се справи с това, той направи по поръчка фалшив парен валяк, който да изглежда точно като истинския, но с издълбана ролка, за да може той да се скрие вътре. Джеймс положи много усилия, за да се увери, че изглежда легитимно, за да не подозира никой нищо. Играч 5. Сам, душата на компанията в криеницата, винаги избира най-скандалните места за криене. Този път той планира да се скрие в щайга за баскетболни топки и да се дегизира като баскетболна топка. За да бъде още по-хитър, той си сложи баскетболна топка на главата. Сериозно, кой ще си помисли, че има човек, който се крие в щайга за баскетболни топки? И накрая имаме играч 6, Ли, който показва умения от най-високо ниво като последен състезател. С младежкия си вид той се дегизира като ученик от гимназията и се сля с търсачите. Дали този умен план ще му донесе победата? И 6 играчи вече са скрити. Кой ще си тръгне с наградата от $80 000? Нека разберем в част 2, напишете криеница. Играта започва сега.